И така, с тази камерка е хубаво, че може да стане ходещо училище. По кавал. Едно време Питагора е имало ходещо училище, ама не е имало такива камери и не е имало такива пластмаси за такива кавали. И не се знае, нали, имало и кавали въобще. Така. От долния регистър на река Бала, като съм затворил тези трите дупки, и тук е тази четвъртата отдолу, това е сол. Значи дигаме това безименния пръст, безименния пръст на горната ръка. Така. Може да използваме и палеца да дигаме долу. За си, може и на горния регистър си. И под сол надолу следват 1, 2, 3, 4 тона. И на долния регистър пак имаме с тези пръсти доста голям обхват. Това е един от модовете на този макам Хиджаз. Пак същата пръстовка. Само че тук трябва да се отваря и този пръст. Защо? Защото тук кавала са наредени хроматично тоновете. Тук нямаме ноти, имаме тонове. Нотите са на листа. Хартия или тук, ако ги нарисувам по кавал. И така. Красиво. И така. Сол. И час. Да се използва навсякъде в класическата музика. Беше.